Какво папаш би сине? Леко, леко. Така, айде папка. Ам. На. Ам. Сега как нещо направи, съм да значи го снимам. Айде папа ще ни папата. Айде наям си окото. Най така в ръчичката. Айде. Така. Айде папа. Айде си ми папи. Ам. Вкусно. Какво папаш би си? Але. Лек. Папаш ли патенци? Ама? Нам. Вкусно, папа. Нам.